Здравейте, хора! Днеска сме в баба ми. Няма да оставаме да нощуваме, само че седим горе да е. Знае колко време. Няма да е толкова кратко. Ще ходим след това до турката им баба и дядо. И ще е дълъг път. Вече сме пристигнали и сме зад едно дървенце. И да. Обикаляме и буквално ти имат едни много сладички пиленца. Сега правят някакъв телевизор, така че предполагам, че 2 часа имаме. Нямаме пътя по-ясно. Да. След това добре, дължаваме. И имат едни много сладки пиленца, които сега малко не мога да ви го покажа, защото си изгубих времето. О, вижте. Ла-ла-ла. Крастови частици. Обаче те са много крипи. Не са крипи. Обаче за изсущаване на сграда през нощта може и да са крипи. О, столче. О, много мекичко. Седнахме си на едно много удобно столче. Сега кой знае. Имаме време, само че искам да ви покажа кокошките. И това е кокошко. Ето това също е кокошко. Коста. Тати прави някакъв ремонт. О! Бяла кокошка! Там има някаква черна. И да, днеска никой знае колко време, но още се чудя какво да правя. Не много особено какво да правя, но ще снимам сериал за Ачо. За Макс ще правя песни и се надявайте да не ги пропускайте. Още не съм снимала кадрите, само че сега ще ви спя малко от песента, която мисля. Ачунгарам. Да, малко ви казах. И сега ще ви кажа името на сериала. Ачунгар под прикритие. Всеки сезон има различно име, така че го очаквайте. Ачунгарам. Аз пак да седна на мекичкото футюлче. Много е удобно. О, май. Найк. Гледай да си направя косата, че ми се развали от този вятър. Това косъм ти тук. Така. Перфектна съм. Има също само, че по-маничко. Бебенце. Бебе. Майка. Нямам какво точно да ви говоря. Не съм го измислила, обаче мисля да ви покажа как изглежда къщата. Особено осъзнах, че малко е развъртана и не бих много да покажа. Ако я бях показала разсвързана, то ще е особено, защото баба ми, нормално тя няма време. Покана тя готви, тя ни дава всякакви храни. Тя няма време, ние само ние ги искаме. Да. Тача говори някакви неща. Да, но ако сте чули тача какво казва, може да разберете името ми на дядото. Но ако не сте го разбрали, да. Сега ще направя ето това газ. Юп! И юп! По-мале. Телефон.
Сега взех втория телефон. Както знаете, аз ги едитвам през моят телефон. Другия ми, където нямам канал. А пък през този ги качам. Но аз ги снимам през другия, едитвам ги там, само че сега ще е обратното. Да, пак всичко ще направя с този телефон, просто защото моя няма батерия. И това! Другия ми няма батерия. Какво това? Пирончи. Да, каква чалга пусна мама. Оп! Не знам защо да играя. Просто нямах какво да правя. Хайде, аз ще играя още един. Имам чувството, че ще ме нахейтите с този бетон. Добре. Добре, танц. Айде. Знаете, аз танци. О, мъгъл. О, баба каза, че стирката и си изчупила етия. Нямам да слагам на пай. Снимам още един танц. Обаче трябва да се досети кой. Танц. Така да си помисля един танц. Защото има толкова ми танци. Айде пак. Може по два начина да е край и началото. Може направо да започнете с и това, или пък може да малко да приказвате и тогава. Сетих се танц. Сетих се танц. Сетих се танц. Си взех да бълсам да се направя ушите. И трябва да ми изглеждат ето така. Тъй поне не си направя косата. Сега от вятъра ми я размести и не може да застане. И сега от мен хора.